Здравейте, аз съм Грозданка и съм ученичка специалност програмиране на изкуствен интелект към професионална гимназия по механо-електротехника град Пазарджик. Избрах специалността, защото от малко проявявам интерес към технологиите на бъдещето, а изкуственият интелект е част от тях. В обучението тук най-много ми харесва това, че теорията и практиката са свързани и работим върху собствени проекти. В часовете по теория изучаваме основи на програмирането, алгоритми и невронни мрежи. Също така коментираме и интересни казуси за практиката. Да, роборалито ми е интересно, защото там създаваме колички и роботи чрез изкуствен интелект. Трудно е, но и забавно. Чрез помощта на учителите тези предизвикателства се преодоляват. След завършване на специалността имам възможност за реализация в IT компании, стартиращи фирми, мога дори да създам собствени проекти, тъй като изкуственият интелект навлиза навсякъде. Да, по-лесно ще ме приемат в университет, тъй като ще имам натрупани базовите знания от предишните 4 години в сравнение с тези, които искат да започнат от нулата. Желателно е да избере програмиране на изкуствен интелект, защото учителите са добри, техниката е на ниво, средата е мотивираща и също така те подготвя за бъдещето.